Всички сме си задавали въпроса дали партньора ни изневерява. От дългогодишния ми опит като частен детектив и разговорите с клиенти съм успял да пресея няколко по-важни знака, по които можете да познаете, че партньора ви изневерява. Първо, ходи по-често на командировки, задържа се след работа в офиса, прибира се по-късно, променя позите в леглото, иска някакви пози, които досега не се е интересувал и в един момент проявява интерес или обратното, интереса му към вас намалява. Насърчава ви да се среща с ваши приятели все по-често, за да може да остане сам. Иска да отиде на почивка сам, с приятели или с приятелки само. Става мил и все по-често носи подаръци вкъщи без причина, цветя, защото е гузен. Избягва директния зрителен контакт с вас. Излезе от стаята, когато телефона му звънне или когато го видите да говори, затваря вратата или затваря телефона. Мобилният телефон все по-често се изключва. Стои на масата, изключен, няма батерия или обърнат с дисплея надолу. Създава си нови имейли, сменя си паролите, прекарва повече време на компютъра сам. Започва по-често да ходи на фитнес, променя си прическата, прекарва повече време пред огледалото и в банята. Всеки такива навици, които се променят, партньорите го усещат веднага. Присъства физически, но не и духом. Говорите му, но той въобще не ви слуша. И не на последно място, приятелите ви. Губи приятели. Почват вашите приятели да не излизат вече с вас, защото им е неудобно от вас, защото са разбрали вече истината, че той си. Ако забележите някои следните признаци, че партньора ви изневерява, не се колебайте да се свържете с мен. 90% от случаите, в които хората свързват с мен и подозират, че партньорът им изневерява, е наистина така. Аз съм Емил Христов, частен детектив съм от над 20 години. Желая ви хубав ден!